Казвам здравейте на всички представители и менеджери в 102 зона. Днес ще имате възможност да гледате две видеа, свързани с това как да създадем профил в Instagram. Аз ще ви разкажа сега какви са какви са предимствата, плюсовете на Instagram и защо е добре да ползваме, да имаме профил в Instagram. А в следващото видео ще можете да видите как да създадете такъв профил. Демонстрацията ще бъде на iPhone, но на телефони с Android, също, устройства с Android също не е кой знае колко различно. Instagram е платформа, в която се споделят снимки. Тя се появява през 2010 година и много бързо привлича вниманието и набира популярност. През 2012 година е купена от Facebook за 1 милиард долара. След известно време Instagram се доразвива, като има така наречените Insta Stories. Може всеки един потребител, инста потребител да заснема снимки и видеа, които се появяват в началото на екрана и това привлича повече последователи. Можем да достигнем по-лесно до повече хора. От друга страна, снимките, които се качват в Instagram, могат да бъдат редактирани, можем да рисуваме върху тях, да пишем върху тях, всичко е с цел ефекта и въздействието. В Instagram можете да снимате и видео на живо, лайв видео за повече въздействие. Много добре знаете всички за хаштаговете. Хаштаговете се използват за категоризиране на снимки, така че по-лесно може да се намират от потребители и съответно с хаштаг на ваша снимка можете да достигнете до нови потребители. Много е важно в Instagram да знаем как да подбираме потребителите, зависимо от целевата група от клиенти, до които искаме да достигнем. Статистиката показва, че една публикация в Instagram предлага 58 пъти повече интерес, отколкото в Facebook. В Instagram може да се достигнеш до по-голям кръг от приятели и клиенти. И основно се разчита на силата на въздействието на едно изображение. Как да инсталираме Instagram на своето устройство? Как да създадем всъщност профил в Instagram? На първо място трябва да инсталирате Instagram на своето устройство, самото приложение, примерно от Google Play магазина. След това да създадете свой профил, като попълните полетата, които самото приложение ви изисква, нужната информация. На следващо място е много важно да изберете атрактивно име и подходяща снимка, защото, пак повтарям, в Instagram основно въздействаме на своите потребители чрез снимките. На текстове не се разчита толкова много, колкото на снимки. На следващо място е важно да свържете своя профил в Instagram с профила си във Facebook и да синхронизирате контактите и накрая да поканите приятели да ви следват или да ви харесат профила. Другата опция, която Instagram предлага, е да свържете своя личен профил с бизнес профил. Можете да имате бизнес профил единствено и само след като имате вече личен профил и този личен профил се преобразува в бизнес профил. От друга страна, Instagram не е само мрежа с снимки на чинии от ресторанти и места, където ходим. Тук няма клюките на Facebook, затова много хора се отказаха от своите Facebook профили. Не са нужни думи, образите говорят сами. В Instagram всеки подбира своите публикации и разчита на до голяма степен на абстракцията. Instagram е използван основно от млади хора, набира много голяма популярност, от платформа за споделяне на снимки се превръща в една от най-влиятелните медии. В Instagram повечето потребители искат съдържание, което отговаря на техните реални интереси и е поднесено по атрактивен, истински жив начин. Това е все едно, ако известна личност качи в Instagram снимка с продукт на Avon, съответно тогава ефектът ще е много по-силен. Това, което аз бих ви препоръчала е да създадете профил в Instagram. Много от вас вече имат такива. Споделяйте публикации,
Мислете винаги към кого искате да бъде насочена тази публикация, кого искате да привлечете, клиенти, приятели. Тук искам да се обърна и към всички представители и менеджери в нашата зона, да споделят, да поканят своите представители от екипите си да харесат страницата на зоната, тъй като имаме много слаба активност. Това може да ви помогне на много от вашите представители да помогне, тъй като в страницата се споделя много интересна информация. Ето започва да се снимат видеа, които също биха им били от полза за моята Иван Офис, за Инстаграм, също така за създаване на страници във Фейсбук, за събития. Предстоят много интересни неща. Апелирам към вас да поканите екипите си и самите вие да споделите линка към страницата, към събитията, които организирам и видеята, които се снимат. Надявам се всичко това да ви бъде от полза и да го активирате в най-скоро време.